Предложенията на Конфедерацията на труда подкрепа за механизма за увеличаване на работните заплати са умерени и изпълними. Това заяви след срещата между ГЕРБ и синдиката председателят на бюджетната комисия в парламента Менда Стоянова. Сега говорим наистина за една среща, която показва становището на синдиката подкрепа в различни сфери на българския живот, не казвам само икономика, по проблеми, които те идентифицират като ключови. Постарали са се, приготвили са доста сериозен материал от над 40 страници с конкретни предложения включително. Много от тях, ключови от тях, успяхме да обсъдим. По другите първа ще разговаряме и ще разглеждаме. Работните заплати и образованието са били ключовите теми, по които са разговаряли ГЕРБ и КТ Подкрепа, съобщи президентът на синдиката Димитър Манолов. Най-важните предложения на КТ Подкрепа засягат възнагражденията и минималните осигурителни доходи. Информирахме парламентарната група на ГЕРБ, че Конфедерацията на труда подкрепа няма да се съгласи с никакъв механизъм за определяне на минималната работна заплата, в който присъстват текущи параметри, като да речем сегашната средна работна заплата. Ние предложихме на парламентарната група на ГЕРБ нещо, което е много просто. Минималното осигурителни доходи за следващата година, ако процесът бъде провален, да бъдат увеличени с процента, с който ще бъде увеличена минималната работна заплата, т.е. следването на същото процентно съотношение. От КТ Подкрепа заявиха, че управляващите от ГЕРБ работят в правилната посока с решението да бъдат увеличени работните заплати, особено възнагражденията в сектора на образованието.